Ние, славяните. Повече от 1000 години сме били разигравани от хасарските ционисти със значителното съучастие на народите на англичаните, германците и французите, а от поне 150 години и на САЩ. Това е опит да ни сведат до ролята на роби и слуги. Тези планове се изпълняват систематично от масоните, присъстващи сред почти всички ръководители на славянските държави и нашите така наречени правителства и парламенти. Основното острие на борбата ще бъде насочено срещу славяните, с изключение на ренегатите, които са свързани с евреите чрез общи интереси. Вярно е, че тези сродни ще отстраним по-късно, след като ги използваме за нашите цели от нашето общество. Славяните, а сред тях и руснаците, са най-непокорните хора в света. Непокорни поради състава на техните умствени и психически способности, заложени от много поколения предци, гени, които не подлежат на презареждане. Един славянин, един руснак може да бъде убит, но никога не може да бъде поробен. Ето защо това семе трябва да бъде изкоренено, но на първия етап трябва рязко да се намали броят му. Това е отказ от речта на покойния равин от Синедриона Ребе Менахем, Мендел Шнеерсон, бивш лидер на сатанинско-ционистката секта Чбад Любавич, починал през 1994 година. Знаейки, че е невъзможно напълно и веднага да поруби нас, славяните, ционистко-масонският елит се съгласи да създаде за нас подобие на демократични държави, в които де-факто властта, независимо от политическия вариант, все още се държи само от тях и техните агенти и слуги. Като вкараха някои от славянските държави в Европейския съюз и НАТО, ционистите отчасти постигнаха замислената цел, довела до разделянето на славянството на два противоположни лагера. По този начин Босна и Херцеговина, България, Хърватия, Черна гора, Чешката република, Полша, Словакия и Словения застанаха на едната страна, а Беларус, Русия и Малка Рутения, та нарече и Украйна, на другата. Това разделение беше инициирано от Тонер, безкръвни революции и трансформации в държавите от бившия съветски блок. По този начин се стигна до разпадането на Чехословакия и Югославия, като в последната чрез свои агенти беше провокирана братоубийствена война, а поне от 2012 година. Насам сме свидетели на безпрецедентното въвличане на Украйна във война с Русия. В същото време трябва да се каже в прав текст, че тази братоубийствена война между руснаците всъщност е война на НАТО срещу Русия, като Украйна е само ускъден инструмент в ръцете на циничните ционисти и Запада, а сегашната ситуация само доказва, че Украйна като държава е създадена с една единствена цел, като база, на която Западът да се нахвърли върху Русия, която, в съответствие с целите на престъпниците под шестолъчната звезда, кръга и пентаграма, трябва да бъде разделена на малки държави, а самите руснаци и останалите славяни да бъдат унищожени, а тези, които останат живи, да служат на хасарските господари на този свят. Нека още един цитат от речта на равин Шнеерсон, цитиран в началото, да бъде доказателство за горното. Най-напред ще разделим всички славянски народи на малки отслабени държави с прекъснати връзки. Тук ще използваме нашия стар метод – разделяй и управлявай. Ще се опитаме да скараме тези държави една с друга. Ще ги въвлечем във войни помежду им, за да се унищожат взаимно. Украинците ще си мислят, че се борят срещу експанзионистична Русия, че се борят за своята независимост, ще си мислят, че най-накрая са извоювали свободата си, а в същото време ще изпаднат в пълна зависимост от нас. По същия начин руснаците ще си мислят, че защитават собствените си национални интереси, че си връщат незаконното и отнетите им земи и така нататък. Всичко това ние ще правим под прикритието на различни суверенни държави, борещи се за своите национални идеали. През това време няма да позволим на нито една от страните да се самоопределя въз основа на националните ценности и традиции.
Тази война на глупаците, славянските говеда, ще отслабят себе си и ще укрепнат нас, главните режисьори на смута, които привидно стоим отстрани и не само не участваме в кървавите събития, но и не се намесваме в тях. Всеки славянин знае думите на молитвата Отче наш. Това е молитва, на която ни е научил нашият Господ Исус Христос, цар на царете и Господ на господарите. Истински Бог, Месия, първосвещеник и цар, който заедно със своята пресвета Дева Мария, така обичана по особен начин от нас, славяните, е нашият единствен и неоспорим цар. Ето защо, имайки един отец и една майка Мария, ние не можем да продължаваме да бъдем във вражда помежду си. Как можеш да се молиш с молитвите Отче наш? Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Радвай се, Мария, и в същото време да мразиш брат си, чех, поляк, руснак, русин и така нататък. Как можеш да започваш и да завършваш деня си с кръстното знамение, ако всеки ден с езика, делата и сърцето си разпъваш на кръст нашия Спасител? На кого служиш, славянски народе? Къде е вашата чест и храброст? Защо се оставяме да бъдем поробени? Защо се оставяме да ни разделят? Защо позволяваме да ни въвличат в войни, които не са наши? Защо позволяваме душите и умовете ни да бъдат отровени от омраза и вражда? Този път е времето, което решава бъдещата ни съдба. Това е времето на апокалипсиса. Който не вижда това, вече е загубил не само живота си, но може би и съдбата на цели народи. Затова е време да застанем заедно, рамо до рамо, и да окажем активна съпротива. Не е нужно да се борим с врага си, с стоманени оръжия. В крайна сметка той иска точно това. Нека да се борим с него с молитва, с доброта, с милост, с вяра, с надежда, с любов към Бога, към семействата и към родината си. Нека да живеем в мир, да си сътрудничим на основата на равенството на субектите, с взаимно уважение, като не забравяме, че не е задължително да се обичаме веднага. Нека първата стъпка да бъде уважението и отказът от господството на една страна над друга. Съзнавайки факта, че точно сега се играе игра, която е решаваща за съдбата на народите, много от които могат и вероятно ще престанат да съществуват, защото свещеното писание не греши и всичко това е предсказано в него, реших, надявайки се, че така иска нашият Господ Исус Христос, да инициирам и предложа създаването на християнска асоциация на славяните, обединяваща всички славянски народи, действаща в компанията на регистрирана или нерегистрирана асоциация на правата на отделните държави. Заедно с славяните каня и братята унгарци и братята арменци, както и румънците и молдовците. Нека споделяме знания едни за други, нека се опознаваме наново, нека търгуваме, нека посещаваме славянските страни, като се запознаваме с тяхното духовно и културно наследство, като се запознаваме с нашата обща, често трудна и много болезнена история. Без изопачаване и без презрение към когото и да било. Нека се грижим за собствените си национални богатства, като не забравяме, че сред нас много велики и обикновени хора често са били също славяни, които съдбата и историческата история са захвърлили на чужда славянска земя. Не може обаче да има уважение и добри отношения без отстояване на истината и без покаяние. Ето защо злото трябва да бъде наричано зло, а доброто – добро, без да се оправдават престъпленията за обстоятелства и други аргументи. Като се извлекат поуки от общата ни, често трагична, история за бъдещето. Не е необходимо да създаваме каквото и да било съюз на славянски държави. Дори това да се случи, сега със сигурност не е моментът. Сега е момента да действаме заедно и да изградим отношения, основани на уважение, като не забравяме, че разделението е владение на дявола. Нека обединим усилията си под единия общ скиптър на нашия Господ и Цар Исус Христос и под мантията на Дева Мария, викайки: Отче наш,
който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство. И, който си пострадал за нас, Исусе Христе, помилуй ни.